Днес започваме най-новия проект в къщата ми в село Средна гора. Влиза мой приятел, зависим от метадон, в съдружие с United Avantgarde Artists. Ще се опитаме да му помогнем да спре метадона. Метода, който ще използваме, не правим комуна в никакъв случай. Това са клишета, ние ще използваме съвсем нов метод. Сашо, приятно ми е. Аз съм Стадяна, пак. Наско, приятно ми е. Джерзайте, защото то за никой не е лесно да ви кажа. И при нас е зор голям, но вашето е... Преборите ли се веднъж, ще имате този спомен, този кураж за цял живот. Аз съм монтажист на филма и всеки ден при мен идваше видео от двата екипа, които съпътстваха Добри и Милко. И може би през цялото време най-голям контраст, най-шокиращо беше, когато примерно идва видео, в което Милко е вкъщи, в приятна обстановка, при него на гости е някой известен изпълнител, чува се хубава мелодия. Че! Какво става? Много сияга, бе! Забавляват се, приятно им е, усмихнати. Същевременно идват кадри, в които дупката е някъде, където или се друса, или се опитва да намери начин да се надруса, или продава нещо, или купува нещо. Със своя път да премине чувствът. Искам само на съдба да намирам красота. Ние сме волни, красиви птици без крила. Ние сме волни, умираме преди смъртта. Вечна игра. Няма страх и няма грях, няма връщане назад. Ела при мен, приятел мой, ти любима, ела не се бой. Да отключим вечността и погалим любовта. Да поседнем при смъртта, свети светица, светлина. Ние сме волни, красиви птици без крила. Ние сме волни, умираме преди смъртта. Ние сме млади, свежи, силни до кога. Ние сме горди, но въпреки това. Модерна комуна му е да... А пък на вас да ви е спорно и да всичко да помогнете на много хора. колкото се може То повече. от него зависи. Ами запознайте се първо, значи... Аз съм Диана.
Значи Мариана отговаря за... Златка се казвам. Аз отговарям за младежките дейности. Мариана Антонова, секретар на местната комисия за противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Има най-разнообразни инициативи. В повечето от тях мисля, че ще мога да ви включа. Мога да ти го подаря, ако искаш. Аз имам много. Ще ти дам даже една празна бутика, за да си остане спомен от нас, да се сещаш за нас. Нали така това е? Минаха 7 месеца от началото на проекта. Сравнително почти не ги усетих. Почти. В началото единствено беше по-тежко, малко по-такова тегаво, но за сега нещата вървят много добре. Адски добре. Че съм вече, 7 месеца. Не съм пипал, не съм поглеждал и не искам да го правя. Кажи, колко време ние не сме правили скоро никакви такова? Да, но това колко... Отсреща. Година и 1 месец вече. Година и 1 месец. Той нали много валентният това? Да, ще е валентният. Чакай, ще трябваш, защото вече не искам да досам нещо спокойно. Ама... Тревата ти беше разрешена до сега? Да, от скоро я спрях. Не знам колко, не съм болел. И как реши да спреш тревата? Ами няма смисъл.